Здравей, аз съм Петър Вълчев, работя в сферата на интернет маркетинга и по-точно в създаването на процеси за генериране на клиенти. Ако си попаднал на тази страница и гледаш това видео, означава, че търсиш начин за спонсориране на сътрудници по един лесен и ефикасен начин. Ако наистина е така и не си попаднал тук по случайност, аз те съветвам да гледаш това клипче или да прочетеш цялото съдържание на тази страница до края. Това, което имам да ти кажа, ще ти бъде крайно полезно, ако ти току-що си започнал мрежов маркетинг, защото искаш да вземеш в ръцете живота си, ако работиш MLM от известно време, но не успяваш да спонсорираш или да продаваш продуктите, ако искаш да спонсорираш спестявайки време и средства, работейки по един по-смислен начин, ако искаш да спонсорираш, но и другите да не те виждат като досаден, ако искаш най-накрая хората да възприемат теб и твоя бизнес професионално. Виж, когато започнах с мрежовия маркетинг, аз през 2010 година, моето финансово положение не беше никак задоволително. Бях студент в Болонски университет и моят единствен източник тогава на приходи беше мрежов маркетинг. Моят главен проблем беше обаче, че не умеех да приключвам подобаващо срещите с моите потенциални клиенти и сътрудници. На края на месеца положението беше следното. Малко нови сътрудници, малко продажби, малко пари в джоба. А някои месеци даже си бях на загуба, мога да кажа. Ама си бачках повече от 8 часа на ден и то почти всеки ден. Често трябваше да се отказвам от много, да кажем, развлекателни дейности, иначе нямаше да мога да се грижа за някои основни разходи по моя университет. Вкъщи имаше доста съмнения и недоверие към тази странна дейност, с която аз се бях захванал. И казвах си на ум: добре, айде Печо, сега ще направиш това, после ще направиш онова и всичко ще се подреди. Следващата среща ще кажеш това и после ще кажеш онова и ще видиш, че ще запишеш някой човек. И така започваше един нов цикъл, в който трябваше да вложа свръхчовешки усилия, за да изкарам някой друг лев, следван от период, в който се налагаше да си почивам в продължение на 5 или даже на 8 дена, плеснат пред дивана, защото трябваше да се съвзема емоционално всички унези директни откази, които получавах. Чувствах се доста претоварен, чувствах се разочарован, чувствах се безнадежден. Въпреки че никога не съм смятал себе си за безгрешен, аз си давах сметка обаче, че давах всичко от себе си и ми изглеждаше, че върших нещата така, както трябва да бъдат направени. Започвах добре, бях се научил да грабвам интереса на хората, така че успявах, до някъде те успяваха да ме изслушат, но в края на срещите почти всички отлагаха решението до неопределена дата или казваха, че такъв бизнес не е за тях. Но нещото, което най-много ме натъжаваше, беше факта, че и малкото хора, които се записваха в моят бизнес, те се отказваха. Отказваха се, защото попадаха в моята идентична ситуация. Така започнах да бъда виждан като някой, който всъщност включва хората в проекти, които не работят. Достигнаха даже до мен някои слухове, че се опитвам да вкарам в нелегални бизнес системи само да взема парите на хората. Наистина ужасно чувство. Толкова ужасно, че мисълта да се откаже от мрежовия маркетинг взимаше все повече надмощие. Докато една вечер отварям Фейсбук и виждам едно съобщение от един приятел, на който му бях говорил за бизнеса няколко часа по-рано, и съобщението гласеше нещо от сорта на: Пешо, прочетох от любопитство някои неща за този мрежов маркетинг. Искам само да ти кажа да внимаваш да не те арестуват с тези пирамиди, фараоне. И с няколко усмивки, няколко ха-ха-ха. Мога свободно да кажа, че това беше капката, с която чашата преля. В онзи момент аз си казах: изморих се да ми се подиграват. Вече изложих на риск репутацията си. Сложих си главата в торбата. Започнах да играя тази игра и аз ще играя до края. Бях в това положение, в което или пробваш всичко до край, или се отказваш окончателно и се предаваш на живота, който обществото и системата са определили по мярка за теб. Сиреч да бъдеш нечий роб. От този момент аз посветих седмици и седмици на безсънни нощи, изучавайки и търсейки начин да разбера много добре, какво не работеше в моят бизнес модел. Защо средно само един от всеки 10 души, с които аз разговарях, се записваше, и то в добрите случаи.
И една късна вечер се случи нещо, което щеше да промени категорично начинът, по който аз набирам сътрудници за моя бизнес. Закупих няколко скъпо струващи консултации с един известен американски маркетолог и благодарение на просветленията, получени от тези консултации, 3 месеца по-късно аз успях да създам един модел за спонсориране, който нарекох леснокасно спонсориране. Това, което успях да създам след 3 месеца тествания, анализи и адаптации, бе една система for dummies, както казват американците, т.е. подходяща дори за по-глуповати. Хора, които искат да могат да спонсорират, отделяйки не повече от 1 час на ден. И целта ми беше методът да бъде лесен, да бъде ефикасен, да привлича непрекъснато нови дистрибутори, наистина да бъде достъпен за всеки един мрежовик, независимо от неговите умения и компетенции. И работата да не надвишава 1 час на ден, приблизително естествено. Защо съдържанието в курсът леснокасно спонсориране е различно от другите, които можеш да откриеш на пазара? Ами за разлика от други курсове на тематика мрежов маркетинг, тази програма, тя всъщност се концентрира върху елементарното и върху ефикасното. Всичко е подразделено на кратки видеолекции. Макар че ще научиш различни техники и стратегии, ще можеш да вложиш всичко, което си узнал. Няма да усетиш информацията като един тон работа. Защото информацията тя тече бързо, без да кажа да ти напряга прекалено мозък. И по този начин ще можеш да абсорбираш всичко лесно и бързо и ще имаш видими резултати до няколко дена, ако следваш естествено стъпките. Ето накратко, кои са най-важните ползи, които ще получиш, участвайки в видеокурса леснокасно спонсориране. Ще разбереш как да се държиш, за да не изглеждаш досаден. Ще разбереш какво наистина подтиква хората, за да влезнат в твоята организация. Ще разбереш как да затоплиш така наречения студен пазар. Ще разбереш как да се свържиш с старите познати, без те да се усъмнят, че ти ги търсиш, за да им предложиш твоя бизнес. Ще откриеш кои са 3 инструмента, които ще ти позволят да работиш по изумително ефикасен начин. Ще узнаеш кои са точните думи за казване на онези хора, които в момента те отбягват. И внимавай, че ако не ги кажеш тези думи, най-вероятно ще загубиш завинаги твоето приятелство с тези хора. Ще разбереш кои са 3 най-ефикасни начина, за да вземеш контактите на един човек. Ще започнеш да спонсорираш редовно, работейки само по 1 час на ден. Но от какво се състои леснокасно спонсориране? Курсът леснокасно спонсориране е мултимедиен наръчник. Той се състои от аудио и видео лекции, които могат да бъдат директно изтеглени в твоя компютър, таблет или смартфон. Какво ще намериш в курса подробно? В първата лекция ще разбереш кои са основите на спонсорирането, които 98% от мрежовиците не познават. Във втората видеолекция ще ти разкажа за митът на студения пазар. В третата видеолекция ще ти покажа как завършва сделката само онзи, който умее да преследва. Ще ти покажа как да се научиш и ти да преследваш умело. В четвъртата видеолекция ще ти покажа кои са 3 инструмента, които трябва да притежаваш, които трябва да владееш на всяка цена. В петата видеолекция ще ти покажа как да създадеш специалният списък, който аз нарекох списъкът на цветята. В шестата видеолекция ще ти покажа текстът за потенциалните дистрибутори, които в момента те отбягват. В седмата видеолекция ще ти покажа кога и как да добавиш някой в този специален списък, който ти споменах преди малко и който нарекох списъкът на цветята. В осмата видеолекция ще ти покажа как да използваш Facebook, за да продължиш връзката с своите потенциални клиенти и дистрибутори. Тук вече е наистина сърцето на курса. В деветата видеолекция ще ти покажа и други начини за поливане в кавички на записаните в списъка на цветята. Но има още нещо. Поръчвайки сега леснокасно спонсориране, ти ще получиш следните бонуси. Един PDF, в който ще ти покажа как да записваш сътрудници чрез имейли. И ще получиш също така пак PDF бонус, как да привличаш клиенти и сътрудници чрез Facebook. И също така моят бизнес партньор Борислав Христов ти е подготвил една видеолекция, в която ще ти покаже как да престанеш да отлагаш непрекъснато това, което трябва да направиш на момента. Можеш да имаш леснокасно спонсориране плюс бонусите, които току-що ти показах за по-малко от 30 секунди. Макар че цената е изключително изгодна, аз реших да покрия всякакъв риск. Имаш 30 дни
пълна гаранция. Пълна гаранция. Тоест, в срок от 30 дена просто трябва да пишеш един имейл, да ни кажеш курса не ми хареса и ще си получиш парите обратно. Ако искаш да получиш повече информация за курса, прочети цялата страница, която виждаш тук отдолу. Ще видиш и какво казват хората, които вече са закупили леснокасно спонсориране. Но те предупреждавам, че цената на курса в най-скоро време ще се увеличи. Това е лимитирано предложение и е обърнато само към мрежовиците, които следят нашия блог. И е валидно само за един кратък период от време, след което предложението няма да бъде повече в сила. Цената на курса ще бъде по-висока или ще бъде изтеглен напълно от пазара. Накратко, сега можеш да направиш два избора. Можеш да продължаваш да си бачкаш здраво, досаждайки ден и нощ на твоите приятели, роднини и познати, надявайки се, че ще намериш принцът от приказките, наречен лидер, който ще те отведе право към финансовата свобода, но за съжаление такъв тип човек никога няма да се запише при теб, ако ти не предложиш на него вече сработена и успешна система за работа, или пък просто да се научиш от човек, който вече е открил един ефикасен начин за привличане на клиенти и на дистрибутори. Един начин, който не ти изисква почти никаква инвестиция и не ти изисква да притежаваш някакви сложни технични компетенции. Така че аз те съветвам да натиснеш бутона тук долу и да грабнеш сега курса. Чао!